Регионалният академичен център свързва индустриалните фирми с изследователски екипи на БАН и университета за решаване на конкретни производствени проблеми. В момента, например, се работи върху рецептура за охлаждаща течност при производството на безшевни тръби. Друга идея е свързана с направата на резервни оси, които се използват за английски локомотиви. В центъра в Русе членуващите институции са 29, като към тях днес се присъедини и община Гюргево след подписани споразумения и меморандум. Друг проблем, който бе дискутиран днес, бе напредъка на икономиката на България. Според академик Воденичаров, и ние можем, подобно на Южна Корея и на Сингапур, които от крайна бедност са достигнали водещи позиции в световен план, да преодолеем икономическата криза, като постигнем съгласие по националните си цели. Ако повече българи седнем да осъдим тези възгледи и бъдат институционализирани, ще се знае през следващите години, той поеме отговорностите да управлява държавата, на къде трябва да върви. И не трябва с всяка промяна на управлението, непрекъснато да се мини посоката на движение и да се изразходва национален ресурс неефективно. Според ръководителя на БАН, духовността, възпитанието и образованието са опорите на националната култура. Друг важен фактор е демографският проблем, за чието преодоляване трябва да се повиши стандартът на живот, а той зависи от икономическия растеж в сфери, за които страната ни има потенциал – възстановяване на екологичното селско стопанство, развитие на туристическата индустрия на основата на богатите ни минерални извори и превръщането на България в рехабилитационен център на Европа, реиндустриализацията на специализирано ни машиностроене и компютърните технологии.